Сега просто седни удобно. Постави краката си на пода. Отпусни раменете. Сложи едната ръка върху гърдите, другата върху корема. Вдишай бавно през носа. 1, 2, 3, 4. Задръж. 1, 2. Издишай бавно през устата. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отново. Вдишай. 2, 3, 4. Задръж. Издишай бавно. 2, 3, 4, 5, 6. Позволи на гърдите да се отпуснат. Няма нужда да бързаш. Още веднъж. Вдишай спокойно и издишай дълго. Сега леко отвори гърдите. Сякаш сърцето ти има повече място. При издишване кажи тихо: пускам напрежението. Отново. Вдишай. Издишай. Пускам напрежението. Още веднъж. Пускам напрежението. Сега просто остани така. Ръката е върху гърдите. Усещаш топлината. Кажи си тихо: това е просто реакция на тялото ми. Аз съм в безопасност. Дишането ми се успокоява. Тялото ми се отпуска. Всичко преминава. Всичко преминава.